Здравейте, приятели! Погледнете каква гъба намерих. Това е купринка, или по-точно порцеланова купринка. Намира се близо до едни храсти, шипки. Имаме тук. Сега ще надигна още малко да погледнете. Едни изоставени возя се виждат там. А пак тук имаме посеви. И даже докато се кадах, близо е зад мен един път, сега ще ви го покажа и него. Ето, погледнете. И буквално докато се кадах, я видях, спрях. И ето сега с помощта на този нож, тук отдолу ще се резним. Я да видим, ще е едно много хубаво състояние, когато почне да, как да кажа, да става, нали, по-стара, почва да капи тук. Тази случая е в добро състояние. Тези купринки не се, по смисъл, когато се консумира с алкохол, има, как да кажа, нежелани последствия, така че, доколкото знам, са ги давали на хора, които искат да откажат алкохола. Ето е как изглежда отгоре. В случая сама, не виждам в близост да има друга. Погледнете, тук намерих още няколко. Ето още една. И ето една млада. Вижте как е надигнала пръста. Буквално до пътя и тези ги. Този път обаче пътя вече е асфалтов. До пътя. Отново. Ето тази малко вече по-стара, виж как се отваря и почва да капят. Купринки. Порцеланова купринка. Вид гъба. Този видеоклип по никакъв начин не насърчава хората да ходят за гъби или да ги берат. Особено гъби, които не познавате. По-скоро целта ми е да я покажа. Ние сме 5 май. Вънка е много приятно свежо. И така, просто я видях. Възможно е да има и още и други. Сега може би ще разгледам малко. И така, палец нагоре, ако по някакъв начин този видеоклип ви е интересен и полезен, може да разгледате другите ми видеоклипове за гъби долу в канала. И така, чао от мен!